Почва. Без граници се организира за 8 път. Щом е за 8 път, това не е синдром, а вече правило. Благодарение на наши приятели, като Огнян Спасов и директорката на комплекса Двореца Балчик. Тази година има около 80 и няколко участника от 4 континента. Като това не е изключение, по принцип е правило за мащабни прояви, които са отчасти бутикови. От музикантите, там специалист е Ясен Казанджиев, що се касае до художниците, са от разни стилови направления и държави, от реалисти до абстракционисти, като през това време, специално за художниците, са участвали може би 20-30 държави, към 30 държави през годините. Като се правят изложби не само в България, а и в Румъния, други градове на страната. И според мен е едно полезно мероприятие с много усилия и труд, защото не само в България, в културата нещата са сложни и трудни, а може би и в цял свят. Но културата е духовното призвание на човека. Не е задължително да се справя срещу материалното. Може би трябва да бъде и с него. Не знам. Но начинанието е добро. Хора се събират от много континенти и държави и се обменят визити и може би непресилено да кажа целенасочен културен обмен между различни раси, държави, религии и не случайно форумът се нарича Без граници. И това е форум, защото основното са обмената на опит, конференции, музикални концерти и изложби. Мерси.